Здравейте хора, днес ще играем на Fortnite. Ето ви едно дълго видео как ще играем Fortnite. Як пари. Просто тук се въртя като пумпа и загина. Як пари. Тук с оператора ще говорим нещо. И ето хора, още сме 7 крънта. Защото крантовете не се правят толкова лесно. И хора, ще ви кажа пак, ако искате да играете с мене, просто бягайте да играете. Ако сте ме последвали. Ако не сте, не може да играете с мене просто. Напишете си името отдолу. Напишете моето име и там каквото е. Майков бот. Не е интересно с ботове. Не, бе, да не скочиш там. Ама аз да не съм идиот. Някой да не умре от тоя. Як пари. И да знаете, в Fortnite можем да си говорим. Ама първият въпрос, ако сте от YouTube ме познавате, аз ще ви питам, от YouTube ли сте и ме познавате от YouTube ли? И ще ви питам как се казвате те, че не ме лъжете, защото ние може да не играете изобщо. Просто напишете моето име в Fortnite и там името. Ама първо в YouTube. Ама в YouTube го напишете под коментарите на това видео. Напишете си го. Аз ще го последвам. Пак казвам, не е интересно да има ботове. Ботки. Бягайте да играем едно в едно, хора. Знаем, че не може да се фокусира, ама какво да правим? Уф, не. Значи по другото стълбище. Така. Така, yes. Буквално всички киловете са ми ботки. Вижте колко малко хора остават. Не са чак толкова малко, ама 61 са. Тия панталки, бе. Имам най-големия късмет, хора. Вижте! Златен снайпер от ето 6. Мали. Аз съм голям късметлия. Чакай, че то да не е бота и истински. Да не ме убие и да се свърши. Брат, хора, тук къде, бе? Какво прави? Тя може да е отгоре. Представете ли да го разсепя и да стане бандалски? Не тук. Ботка, къде си, бе? Хора, нещо ми обикаля. Майко. Знам, че съм куку. Май, тук, гледайте го. Не е тук. Представете ли си да отворя един нормален чеш и да ми се падне златна помпа?
И тогава съм късметлия. Брат, дето е, бе? Това То снимаш оръжие. затова обикаля. Да, пак казвам, не е интересно. С ботове. Зоната е много бърза. И аз няма да мога да изигра цялата игра на видео. Защото аз правя... Тук снимаме на живо, няма да мога да изиграя играта, но ще кача част как победявам, след като спра това. Видео ще кача част как победявам. И от... Ама частта ще е на шорт. Не, няма да е на шорт. Напишете под коментарите дали искате да е на шорт или да не е на, да не е на шорт. Пишете по-бързо, защото вижте колко човека сме. Тук минутите са малко. Извинете. Че тук трябва да настроя камерата. Майко! Хора, не знам какво да направя с тези двете неща. Нещо не ми се фокусира. Тъмно светло ли е, не знам. Това е най-светлото. Аре, снимай тъмно. Тъмно. Чакай да го направя малко. Да, тъй. Брат! Брат, знам, че е много лошо. Ама кой ще правим? И хора, да знаете, и ще ви го направя това, ако сте ми приятели, вижте. Вече съм го пробвал на много хора. Майка! Къде е този? Гледай сега. Бум! Майко! Целих. Той не разбира, че има златен снайпер. Хора, този златен снайпер е по-слаб от синия. Нормалния. Защото този снайпер е ултра бокс. Минус 60. Минус 66. Пренто беше пак минус 66. Гледате ли се? Оп! Майко! Тук чая ли гледате, бе? Пичаги. О, какъв